Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как може да си направите здравословна закуска или обяд. Така, добре, да започваме. Нужни са ви една или две филийки, които ги намазвате с масло. Само секунда. Намазвате ги с масло, каквото и да е. Мажете ги. Извинете, забравих да спомена. Преди да ги намажете, ги слагате на тостера, но може и след, но за всеки случай аз преди слагате на тостера, за да се запечат. Може и на печката, само че на мен ми е по-удобно на тостер. Изчаквате 2-3 минутки и ги вадите. Когато вече сте я опекли на тостер и е горе-долу ето така, почва другата работа. Когато вече сте готови на масата, по желание слагате плъшко филе, взимате и нарязвате на ситни парченца. Демек на квадратчета, не, по-скоро на ситни парченца. Сега ще ви покажа какво имам предвид под ситни парченца. Ето това. Ако виждате, ето такива някакви. Добре, когато сте ги нарязали, аз обичам да си отделям храната, ги отделете в една чинийка. Но аз не съобразих да взема чиния и сложих на масата. Когато вече сте готови, взимате една краставичка или домат и нарязвате на кръгчета. Нарежете малко кръгчета. Примерно някъде 6-7, не повече. Добре, когато сте ги нарязали и тя ги отделяте. След това аз взимам едно топено сирене, ето го моето, и го намазвам на филийката. Хубаво го намазвате. Когато сте намазали филийката, ето, аз я намазах с топено сирене, което е много вкусно, ви го препоръчвам, ето го. И не правя реклама. Слагате краставичките, ги нареждате. По ваш избор как са нарязани. На мен ми се събраха 5 парченца. Ето. Сега взимате от филето, може да е шунка и филе, може да е, и го слагате върху сандвича. Нареждате го цялото. Горе-долу трябва да се събере. Ето, на мен ми се събра цялото почти. Така. Само извинете да довърша тук това. И ми остана една парченца, което ще глътна. Добре. Ето как се получи. Сега да преминаваме нататък.
взимаме шарена сол и поръсваме отгоре. Колкото ви е на вкус. Така, поръсвате. Добре. Когато сте готови с сандвича, който вече е завършен, го отделяте. Взимате си една малка чинийка и може да сложите някакви бисквитки или сладки. Аз съм си избрала ето такива, които са много вкусни и ви ги препоръчвам. 2,99 са от Kaufland. Слагате си колкото да ви сладите. Те са различни от другите. Има пурички, вафлички, какво ли не. И ето така. Сега ще ви покажа как може да си сгънете една салфетка. Първо взимате едно тънко крайче и го слагате почти накрая. Не го залепвате, а ето така. Почти. Сега взимаме още едно, но него го вмъкваме в джобчето, което сме го направили и пак почти накрая. Така. И по същия начин правиме с още едно парченце. Така. Когато сте готови, трябва да ви се получи ето това. Сега, обръщате, взимате единият край и го слагате така. Ето. И това, което ви е останало отзаде, пак може да го домушнете. Ето тук. Както казах, единия край го слагаме така. И другия по същия начин. И сгъваме. Добре, ето как се получи джобчето, в което може да си сложите примерно виличка в едното, в другото една лъжичка и в третото може да си сложите едно ножче, пример. Казвам. Ето. Така, ето го джобчето. Но на мен сега не ми е нужно за сандвича. Само салфетка си взех и така. Добре, ето на мен как ми се получи вкусния обяд, сандвича. Може нещо за пиене да добавите. Аз съм си избрала вода и сладките, ето. Така, добре, това е от мен. Дайте един лайк, ако ви е харесал видеоклипа. Абонирайте се за канала ми. И ако имате въпроси, питайте долу в коментарите. Добре, чао!